Какво мислите за мача Балка-Балка? Просто не ми се говори, положението е трагикомично, да плачем ли, да се смеем ли, не знам. Ирония. Да се вземат мерки, защита е много слаба. Как просто... мислите, Пепе, добре ли се справя защита? А не Пепе, ами Пике. Кой? Пике. Ня пак. Пике оня, двуметровия кон. Значи Пике... справя се добре, но малко така му лисва. Още някои качества. Ситуацията с ръката... имаш ли да пред мен... имаш ли да не мога да коментирам, има хора, които си коментират. Платини ми дойде до вкушия, той човек просто... той се подиграва с феновете на футбол, с всички нас се подиграва. Да си трябва да се положи последствията. Благодаря. Да се положи последствията? Да. Че е трудно да те разбираме. Маля, скачете към мен. Никол, господин Никол, да. Как мислите, Барса, дали ще успее да победи в матча? Реванш. Надяваме се, че ще победим. Сигурни сме на 110%. Лесно се вкарат 5 гола. Лесно се вкарват на отбор като Вити Мараковски, но... Не. Как мислите, Байерн Мюнхен на тази година? Напротив, ние сме вкарвали на Реал Мадрид 5 гола, сме вкарвали. Да, но едно е Реал Мадрид, друго е Байерн Мюнхен, защото там са двуметрови гиганти. Няма значение, не всичко прави раста. Да, но масата прави. Става чудеса. Няма ли да е прекалено голямо чудо, господин Никол? Не, няма. Според вас, Барселона заслужава ли да спечели тази година? Напълно заслужава. За пети път. Естествено, че заслужава, разбира се. Защо според вас заслужава? Като в предния матч те направиха един удар и той беше извън вратата. Защо мислите, че заслужава? Мат класа. Все пак е най-добрият отбор. Според вас, класа ли е да за 90 минути да имаш един удар към вратата и той да е извън нея? Ами сега има и лоши моменти. Не може се Барселона да бият. Да, съгласен съм, но... но бива ли за 90 минути да нямаш нито един удар в вратата? В рамките на вратата? Как ще коментирате това? Да не коментираме това. Оптимист ли сте? Оптимист съм, да, винаги съм оптимист. Просто публиката ще много ще подкрепи отбора. Както знаем, че тя е 12-ти играч. Публиката е страхотно. Чакваме и страхотна хореография, естествено. Пълни проблеми. Просто... значи вие вярвате в чудото. Да, естествено, че вярвам, когато не вярваш, не аз се постигнеш. Благодаря. Не, ти можеш да продължа с облаката. Няма да тръгвам, че така. Кажете. С какво ще подводите? Отбора или... или ви? С какво ще подводите до Испания? Вие сте си там, къде да подводите? Не, вие като фен от тук до Барселона, до стадиона на Окам, с какво ще отидете? С самолет, естествено. Вашия личен или? Трамвай, сме че личен. Личен? Какъв? Това е мой модел. Модела не го знам, защото не е мой. Просто го така... Не беше личен. Беше личен, но така... аз не се интересувам от моделите на самолетите. Не мисля, модели, важното отбора да победи. Ако победиш е нещо невероятно, защото... все пак... 5 гола, 5 гола? Да. Но според мен няма да стане. 5 гола са задължително за продължение, пък после не се мисля. А какво мислите за матча Реал Мадрид Борусия Дортмунд? Пак страхотен матч. Страхотно ще го направим на отбора. Реал Мадрид дали има шанс пред вас? И кой ще е по-подходящия за вас противник като фен на Барселона? Реал Мадрид или Борусия Дортмунд? Елкласико. Това е идея. Може би го очаква това. Дортмунд, мината година, не бяха много добре в мачове. Но тая година виждат, че постигнаха големи успехи. Те не се изправят както трябва. Байерн Мюнхен вече е шампион. И те са на полуфинал. Имаше три испански отбора, за съжаление Малага отпаднаха. Нямаха късмет. Мадрид. Всъщност Мадрид. Просто те нещо така не ми харесва техните игра. Кое е точно е притеснява техните игра? Според вас не е ли много накъсана? Някак си не задоволяват. Как да кажа? Някак си не
те карат да се както Барселона. Те Барселона се подават крайците, които Меси просто... А вас не ви ли доскучават? Те безкрайни подавания. Безкрайно тики така. Напротив, според мен е скучен, защото това тики така просто умръзва. Видяхме на матча срещу ПСЖ как Пепе, не, Дани Алвеш излезе да смени обувката и 15 минути се разиграваха топката в тяхнат наказател, което всъщност убива футбола. Футбола е колективна игра, не може единия да завърши цялата атака. Може, не си го прави. Не си го прави, но след като му подадат. Не, много ясно. Тръгва се от защитата, подава се с малкото линия. Как тогава до Меси? Не знам. А според вас Меси не е ли готованко? Не чака ли само да направи последния удар? Не, както не. Всъщност и Роналдо е така, между другото сега. Не. Само чака да е пипне. Абсолютно невярно е това. Меси просто такива функции прави. Така лъжи. Не мислите ли, че финчовете ми вече, не знам, разгадаха се като цели. Неговото тръгване отмесва се леко вляво и шутира. Може би да, може би и не. Мислите ли, че точно Байер Мюнхен в момента разгада този стил на игра? Безмолвен сте? Да, вече няколко отбора разгадаха стил. Беше първо Милан, това Реал, с две победи за 4 дена. Сега и Байер Мюнхен. Ами така е. Вече 4 години няма как. Изтъркаха се малко като че ли. Сега мога чак така да кажа. Трябва му изпълнение лятото. Коя област? Защита? Дадат. Защита, да. Естествено защита е така... Много куца. Хуйови той вече... Той е възрастен. Той мисля, че на 65 или на колко бих си. 65? Ама ние имаме така информация. Се подиграете с отбора. Ние имаме информацията, че той от 40 години не си имил косата. Писанията в Испания пишат само за Реал Мадрид. Положителни неща пък. За Барселона пишат отрицателно, аз това не мога да го разбера, защото е така. Точно за това, защото те убиха футбола, според мен. Не са убили футбола, те са най-добри отбор от света, не е така. И пак продължават да твърдят, че са най-добрият отбор на света, макар че предния матч направиха един удар и той извън вратата. Най-добрият би ли постъпил така? Сега не може да има велики моменти, нали каза? Не всеки... Не говорим за велики моменти, говорим за удари във вратата. За 90 минути не може да направиш един удар. Мата не съм гледал. За 90 минути един удар не може да направиш. Не мога да коментирам. Ами, ви като фен на Барса, как я мислите? Как се е удобното на вас ви четете? Как са били добри, как че лошите не ги гледате? Ами, просто сега това лоши или добри ли... Просто Барселона са най-добри отбори. А кой е най-добрият втори отбор според вас, господин Николов? Как мислите? Дали това е Реал? Не. Абсолютно не е Реал. Според вас кой е? Втори отбор според мен е Милан. Са доста така... А Милан отпаднаха, се отпаднаха рамто. Че отпаднаха, те повиждате в калчето, се справят доста добре. Но след като предишният треньор пред тях беше нещо много грозно. Те смениха няколко треньора за един сезон. Извинете, че ме пърсвам.